Здравейте, приятели! Аз съм Даяна, намирам се в хотел Марица. Започват живите включвания в ефира на радио и телевизия The Voice от град Пловдив, градът, в който сме по случай Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2019. Тази вечер концертът ни започва в 19 часа в парк Лаута. Чакаме ви с нетърпение всички от Пловдив и околността. А вече кипи живото студио на сцената в ефира на радио The Voice, така че ако сте от Пловдив и района, елате, поръчите си песен от сцената на турнето ни в ефира на радио The Voice и имате шанс да си спечелите пропуск фронт оф стейдж. Супер готино, нали? Следете целият ден ефирът на радио и телевизия The Voice, защото ви обещавам, че ще бъде много вълнуващо и интересно.